Преди време бяхме обещали да направим клипче за къщата. Това е нашата къща. По уличката. И много хубав залез, поне за момента. Да ни се вижда много добре. И това е къщата. Так му изкусихме тревата. И Алекс помага ли? Добре, браво. Хопа. Хай, Алекс. Я ти ни звънеца. Давай, натискай. Силно. Я да видим сега, кой ще ни отвори. Вики! Хайде, влезем, това е в фоyето. Тук нагоре има висок таван. И от тук я да пуснем лампите. И тук е офиса, който е абсолютна кучна в момента. Но няма как. Да. Това е Вики. Давай вътре. След това от тук има една баня. Упс. Я пуснем лампата. Светло, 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 светло. Алекс, кой е там? Една баня. Тук с туалетната. Упс. Какво направихме, Вики? Да. Ехо. Тук е. Изгаси я, моето момиче, благодаря ти много. Да. Тук е гостната, тук е малко детски играчки, детско царство. И кухнята. Голяма кухня. С много хубавата печка. Това ми е моята любимата печка. И навънка има дворче. Да, Вики. И тук отзаре задното дворче. Вики, в момента правя филмче. Така. Да, и тук двата звяра вилният яко. Тук надолу венче градинката много добре. И се отразява. Да. Ето пак кухнята. С трапезарната. Браво, Вики, че затвори прозорците. И сега тук отиваме към втория етаж. Нависоко, нависоко, нависоко. И нагоре. Хопа, хопа, хопа. Хопа, хопа, хопа. И сега от тук да почнем на Вики банята. Вики! Или по-скоро. Това е гостната, където още няма предета, за съжаление. Я штрак лампата. Че ярко стана. Това е на Вики банята. А това е на Вики спалнята. Да, и там на Алекс леглото. Алекс и Вики спинка тук двете заедно. Да. Това отгоре се вижда. И някой път залезе е много красив. Сега. Кучето на Вики. Скоро да се надявам, ще е истинско. Тук е туалетната, пералните. Има още дрехи, които не сме прибрали, Вики. Насам. Това е на Алекс спалнята, което тя не я ползва за тези дни. Въобще. Да те пусна ли искаш? Окей, хайде, давай. Алекс леглото си видя, добре. Хай. Тук се влиза в спалнята. Дали е банята по-скоро. Която не съм оправил все още. Че бляшко. На Алекс.
И тук е другата спалня от другата страна, която с малко ще снимаме. Алекс се разигра заедно с Вики. Това е много хубаво нещо. Това е другата спалня, която я ползвам да си суша кимоното в момента. И това е нашата спалня, която Били още ми се кара, че не сме я обзавели отгоре прозорците, ама ще трябва да сложим снимки там. И така. И тук малко комшийски къщи. Леко сгъчкано, ама не е зле. А това е банята на нашата спалня. Тук веднъж Вики само е ползвала тази вана и половината беше изплискана на пода. Виж кабината. Това там съм аз. На туалетна. И гардероба. Голям гардероб. Като този гардероб ни отне бая време да го сгубим. И това е.